Представи си, петък вечер. Гладът говори на висок глас, а ти си на ръба да поръчаш нещо. Добре, че си спомни, че можеш да готвиш. Браво и че да приготвиш паста карбонара не отнема повече от 10-15 минути. Режеш бекон браво на тънко, запържваш в сух тиган до златисто. Успоредно сваряваш прясната паста с 2-3 минути и в никакъв случай не хвърляй водата. Дълбока купа изсипваш настъргания пармезан. Добавяш 3 жълтъка и мазината от бекона браво. Разбъркваш ги и добавяш малко от водата на пастата, докато стане гъст крем. Съединяваш пастата с соса и сочният бекон. И ето, имаш вечеря за 0 време. Браво, че се сети да си запазиш рецептата, защото всичко необходимо ще намериш в любимия ти супермаркет Бурлекс.